Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Hello Neighbor и да видим докъде стигнахме предния път. Така, първо да оставя това за малко. Бързо разкари се от тук бинокъл. Нямаме нищо. Добре. Какъв ключ имам аз в себе си? Жълт. Използвах ли го, не го ли използвах? Не знам. Но сега тръгваме нагоре да видим. Оу, това е бъгнало. Жълтия ключ реално може да се използва от тук. Ако не се лъжа. Деца. Леле, къде го пратих аз на майната си? Не! Не! Пак. Долу ли падна? Ей, жив и здрав да е. Сега какво да направя? Дап. Използвал съм го. Знаете ли какво? Не, не, изчезвай, изчезвай. Изчезвай, изчезвай, изчезвай. Ще си взимам и ключалките. Спипаме, окей. Топа стана тъмно, аз си оставих там. Това, фак, нига. Чайте, си изкарам лампата навън, за да си осветявам. Ето така. О, тя даже направо се засади в земята. Супер. Та. Както казах, ще си вземам и ключалките, за да знам кои ключове съм използвал. Така си направя една колекция. Това е лейка. Дали има вода в нея? Не, ами дайте да напълним. Така. Давай, давай, пълни, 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 пълни. Всъщност аз сега не знам къде е кръвбара. И... окей. Чайте. Оха, ма това лови ли, бе? Мислях, че не лови. Камерите работят. И тогава ще изключим тока. След което ще се качим на втория етаж. То пък естествено, той ще си оправи прозорец. Така. Спираме тая глупост. Оооо, парти. Да, бях го забравил. Тук дали взех предния път ключа или не успях. Така. Ами ето го ключа. Време да използваме и... опа. А това е камера. Окей. Мисли си, че е друго. Какво доставя сега? Оу! Защо екрана ми не се такова? Защо звука не се чу, че ме атакува? Той е някакъв тихичък такъв. Се промуши като най-голямата нинджа. Така, окей. Вече ме достъпи до тук. What the fuck? Ох, сръби ме, бе. Fuck. Какво е това място? Я? Нещо не разбирам. А! Какво на... Това тръгва да се сваля понякога. Добре. Как да разбира? А, когато светят и четирите кружки. Добре, аз как да направя така, че да светят и четирите? Пем. Какво? Да танцувам ли? Не, тък му се отвори! Пак. Искам да се отвори, пък аз ще вляза. Аре, де, тук има сигурно нещо тайно. Като... тая топка.
Да, то се отваря, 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 изведнъж... А. А, вътре съм! В веки веков. И какво имаме вътре? Какво имаме вътре? Сериозно ли няма нищо вътре? И сега трябва да си използвам... Това беше най-пребаната стая ever! Няма по-тъпо нещо. Защо са го направили така? Абе, то пич тука ми е затворил вратата, така ли? Това не го знам какво пише. Чайте са. Трябва да оставя ключа. Трябва да оставя магнита. Да ходя да си взема. Така, оставям ключа. Оставям магнита. Връщам се да си взема осветлението. Така. Айде влез. Влез! Айде бе бастун такъв! Най-накрая. То сме видя, край, хванаме. Не! Шибан капан, добре, поне ден. Реално нямам нужда от това в момента. Така че само слейката и с чадъра. Къде ме видя, бе? Оф. Само ми губи времето. Къде цапа, на къде тръгва? Давай, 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 върви, шефе, върви. Три, ту, ван, йо! Го, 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 бързо, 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 бързо. А така. Супер. Сега. Окей. Фак, трябва вляза в... Къде ме видя? А, фак! Паднах. Май ме гони. Не ме виждаш! Нищо, че дър ми стърчи 3 метра напред. Окей, газ нагоре. Тия стай мисля, че бях. Да, тук има капани дори. Ами, давайте да си караме по реда. Бум. What? Добре, сега ще е много яко, ако помня. Добре. Мислих, че това е за свиренето, ама. Така. О! Това е стаята за през нощта. Която сега не работи. Затворено е, фак. Малка грешка. Ето откъде се активираше това. И сега трябва потегли. А така. Чупи всичко наред, давай. Проблем е, че това пък е заключено сега. Фак. А как мога да го отключа? А, отвън има стол. Ей, добре. Сега ще минем от другата страна и ще си отворим. Освен това, тук има някакви стълби, които не помня докъде водаха. Всеки момент трябва да дойде от тук и да го откърти. Чакаме. Аз си мислех все, че оная горе стая и толкова чаках направо. Останал е.
А, би трябвало да идва сега. Той бутон спираше ли нещо, не спираше ли... Какво става, бе? Абе, то това защо спря, бе? Ааа, с него май спира на определената спирка. Ако не се лъжа. И аз ти чакам. Айде влакче! Какво му стана на този влак, бе? Забарах му настройките, фак. Само не знам защо не потегля. Странно. Тук имаш ли нагълчето нещо? Имало е трънки. Добре. Оф, дайте да се качим, че нещо се отчаях. Бързо. Ох, за бога. Трябваше да си взема и катинячето. Той е тук. Не е точно тук, де, ама... Какво стана, кутия тъпа? Мръдни се от пътя ми. Искам да си го взема. Той е спомен. Така. И сега... А! Работи си, бе! Само не знам защо не се стъмва. А, работи, тренки, работи. Кво стана, бе? Спряло е? Защо си спрял, бе, влакче? Чакайте са. Ей, то пък от тази страна не е щупено. О, фак. Това си тъпия влак. Теца, откъде си влизаше? От тук. Алелуя! Леле, фейл. Какво е това? Не е хубаво, когато се изнервиш. Никак не е хубаво. Ела. Бързо, че то ще ме спипа и... Хоп! Дай сега, бързо. Защо спря проклетия влак, бе? Добре. Ще тръгнеш ли? Моля ти се! Добре, браво, спря. Даже качи дъските. Така, броим 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Спираме, я да видим сега. Ще сме ли го уцелили? Малко не ми се вярва. Абе, съседа, май е бъгнал някъде. Дали пак не си е тръгнал? Защото нещо го гледам, няма го. Така. Да махнем този тъп стол. Чай са, разкари се от тук. Това преди май не беше отворено. О, топа и сега не е отворено. Окей. Ами тук. Аха, това е обратната стая. Добре. Врата. Сета. Дали съм го спрял точно? Брах. Брах. Добре, малко по-малко от 10 секунди. Вау, какво стана, бе? А, не, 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 не благодаря. Казах не благодаря, затвори се. Най-готово. Така. Горе се намираше един от другите ключове. Това преди го нямаше. Да факт, какво е това, бе? Има ли шанс да се удавя? Защото стаята е пълна с вода.
Вау! Не разбирам. Абе, знаете ли, че от там май мога да скоча? Да. И сега? Няма ли някакви плавници тука да поплувам? Бра, май не. Ти сте ви докъде водят? По-добре да не знам. Това малко от асансьора. Добре, значи... По-малко от 10 секунди трябва. За да не подмине. Пускаме, шефе! Сега трябва много внимателно да следим и да броим. И аз не знам точно колко време е нужно, но... Все пак... Ох, баща ми се. Изобщо тръгна ли този влак? А, да. Добре, броим сега. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Да видим докъде стигна на 8-та секунда. Мале, нещо много бърз. Мисля, че е точно. Мисля, че е точно и ще успя да се кача. Сега ще видим. Ох, той е зали слънце, го гледам от половин час вече. О, тук има още домати, супер. Аз не обичам обаче доматен сок, така че само домати си имам. Нямам права компотчета там, глупости. Ей, върха съм. А, фак! Дъното съм. Аз ако не фелна, няма кой! Да му се не види! Ох, добре, че се качих! Добре, че се качих! Иначе направо приключвах, защото... много мразя! Затова винаги не говоря предварително, но... Не ба си фела. Какво ми става? Днес като цяло ми е много прокълнат ден, да ви кажа само. Станаха 1000 простоти от сутринта и направо съм бесен. Играта допълва всичко. Так, няма да скоча! Моля ти се, поне това. Поне това. Дай и сега. Хора, ще приключвам до тук с този клип, просто вече нямам нерви да се ядосвам. Та, надявам се да ви хареса, лайкът кама да го харесате, да оставите ви коментар и да се абонирате за моя канал, за да не сите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и бъде, че гляхте. Бай-бай!